Аз съм Митевски Мария. От Щип. Разговарям с Господ. Господ ми прави проблеми. Мачаме 6 години. Живеям на улица, бидейки и децата ми разтори фамилията. Дете ми ожени на 16 години. Дете ми попусти на 13. Таткото има Урош Митевски от Щип. Има со моята жена 2 деца. Господ, бидейки всеко ден маче, не дава да неде. Имам икона, ще се правят на иконите. Народ се молят македонците на църкви, а народа правят магии, Господ ще защитава. Господ не е taj що е бил. Господ е веки лъжлив и лаже го народа, лаже не нас. Не е како що е било некое време. 6 години разговара и ме суде на суд. Никой не е бил на суд. Судение не е имало и никой. 6 години да ме суде, що ме бил на свето, некой си сакал свето да го вземе, памти век, що се вика, не е дел. Магиите се правят и много народ има изумрено. Много народ има изумрено от магии. Що не е Господ помогнал на магиите, що не е. Господ проса и пари. Взимам 7 милиарди пари, шетаме низ улицата. Господ се смее и не е кажува тайната на народа. Заебава ги полицията, заебава го луѓето. Бидейки Господ, у моята душа, знае ги гласовите, знае ги таквото затворена простория съм. А сега нека отговоря Господ нещо, нека ви каже Он. Знае за се. Не може нищо. Он ви вика, не може нищо. Бидейки има Божи син, не се симнал. За Божите луѓе што ги со съвръзкатмати, брајка и сестри негови, прво Господ не е мислил за ни. А криза стојова му осече на главата, Господ не е редил и анđелите, Он ги е възкръснал и Он не е помогнал. Господ е планирал сам да живее. Майка Мария, што му е жена негова, ја казнил за Божия син, а не се е симнал на свето да биде да го бране неговиот син. Он го бране сега Урош Митевски от Карвинци, 6 години и нищо не му прави. На луѓето и траже пари и засметава и што може ли да ме ослободе или да ме земе, тоа го кажувам на јавноста. Пријатно од мен.